Партията за теб приключи. Аз... За душа да Мацинко? Топ. Не, с кон. Да, бе, знам. Горе главата, бе, драги. Много ли ти дойде? Тати ти направо го уби, бе. Не, бе, тати. Не видя ли знаците? Внезапно прекъсване на разговор. Ама аз... Неестествена поза. Липса на реакция. Дишането спира. Сърдечен арест. Научи се да спасяваш човешки живот при необходимост. Първо, отвеждаш главата назад. Второ, проверяваш за дишане. При липса на такова, правиш сърдечен масаж. А, тате... Аз какво да правя? Бъди се на 112. Ама, какво да им кажа? Кажи им просто, човек без дишане, в безсъзнание и им дай адреса. Ние ще го оправим. Ало? Сега идва любимата ми част. Раменете над гърдите на пострадалия. Ръцете изпънати, натискате точно в центъра на гръдния кош. Дълбочина 5-6 см. Като тебе да сияе. Абе, тати, свърши ти някаква работа. Добре, тати. 30 притискания и 2 обдишвания. Чакай, не така. Служи някаква преграда. Те вредни навици. Служи това. Главата назад. Притискаш носа. 2 обдишвания. В играта на живот и смърт всички имаме еднакви правила. Единственото ви спасение е знанието. Проверка на дишането 112-30 на 2. И така, докато не дойде линейката. И твоята майка също. Тайно мисли